Здравейте, аз съм Габинка и искам първо да се извиня, че не мога да правя толкова често клипове на Clash Royale, Clash of Clans и като цяло влогове, защото този месец и предишния ми бяха малко ангажирани, пътувам и съм заета. Но успях да намеря време да направя клипче към евента Clan Battle Chest, който вече е 10 от 10, за което благодаря страшно много на клана ми. И сега започваме с отварянето. Имам Silver Chest. О, Goblin Barrel, щастлива съм. Супер. Така, Free Chest. Така, парички. Battle Ram е окей, защото го ползвам от време на време. Парички, Мак. О, супер. Wizard. И тези, които не ги ползвам, са окей. Golden Chest. Така, така, така. Добре. Battle Ram. Супер. Също така, както виждате, и вдигнах купите си и вече съм официално 8-ма арена и се надявам да не падна. Така, така, така. 15 такива, добре. 7 мега миньон, които в момента не използвам. Мисля, че миньоните са по-готини. И остана да отворим най-вече клан батъл честа, който е 10 от 10. И за което благодаря на клана ми. Сега да видим какво ще има. Пека! Мисля, че е прекалено много еликсир, лесно се контрирам. О, Уич! Супер! Уич е една от любимите ми карти. Да, другото не го използвам в момента. И така, добре, дано някой сега да се включи към мен за тази клан батъл. Ей, веднага, браво! Страхотни сте. Клана ми са екстра. Има двата уизарда, огледало, добре. Това е хубаво да му сложим нещо по-така. И това да ходи на тука. И миньони може да му сложим, като той иде по-насам. Този трябва да го контрираме с това. Ей, скелет и голем, супер. Добре, това за сега окей. Така, тук ще ги сложим. Супер, супер, супер. За сега окей, перфектно. Е, не. Сега ще ми убие спаркито. Не, не ми го уби. Сега спаркито, ако успее да стигне до кулата, няма да успее. Какво да му сложим на тоя? Ето тук е освен един бейби драгън. Да бият по това покенано. Добре. Супер! Супер, браво! Той ще умре така или иначе. Мисля от тази страна тук да почнем. Добре, пуска скелет. Сега или миньончета, или спарки да пуснем. Значи миньони по-добре. Супер! И той пуска екстра. Това торнадо малко не трябваше да става така, но... Взехме и другата кула. Е, перфектно. Браво на пича от моя клан. Велике. Пускаме спарки. Така да си върви бавно-бавно. Тук това. Пускаме малко... Добре. Това да не е самичко. Така бейби драгана. Той пуска и скелет. Който ще умре този скелет. Така пускам и Кенан да бие нещата, които пуска. Е, се спаркито ще ми умре. Е, добре, двете му коли са перфектно. Значи, супер.
Браво на Митко от моя клан. Справи се перфектно. Идеално бяхме страхотен екип. Благодаря му. Официално вече го има в клип. И да, пускаме още един клан батъл. Още една игра. Дано някой да влезе. Хайде де. Супер. Перфектно. Тук му щях да пиша, че снимам епизод. Пак Митко. Добре. Добре. С него първата игра бяхме страхотен екип. Сега да видим какво ще направим. Така. Какво да пуснем? О, имат екзекутора. О, не. Този не бива да става така. Добре. Спаркито добре го такова. И малко изпуснах скелетите. Той пусна и това. Не се получи кой знае колко добре. Но пак това стигна до кулата. О, супер! Спаркито перфектно ги отрепа. Ако оцели още няколко пъти, това спарки, да. Въпреки, че умря майнера. И този му трябва въздушно. А, не! И срещу въздушно цели! What the fuck, тази карта като я нямам и не знам какво прави. Не знам с какво може да се контрира в такъв случай. Това да не е самичко. Трябваше да изчакам маничко. Това беше гадно. Не бие по това. Добре. Супер. Спаркито е живо. Щом спаркито е живо, значи имаме голям шанс за победа. О, спаркито удари. О, да. Страхотна игра. Браво на Митко. Е, това е. Супер. Браво. И това беше всичко за този епизод. Надявам се да ви е харесало. Надявам се да има още епизоди. Защото не играя кой знае колко. Имам много пари. Надявам се да изкочи някакъв епик чест. Защото до сега никога не съм си купувала епик чест. И ми е много интересно какво ще ми се падне. Ако ми се паднат още малко уичърки, бейби драгани и така нататък, ще апгрейдвам карти. И ще си променя дека. В момента дека ми е горе-долу с апгрейднати карти. Могат и още. И две легендарни, за които съм супер благодарна, че ми се паднаха. И съм много доволна от тях. И да, ако ви харесва този епизод, харесайте го, коментирайте какво мога да направя за по-добър дек и по-добри атаки. И който е в моя клан, му благодаря, защото целият ми клан играят много и постоянно се освобождават мечта. Смисъл, защото вече правя елдри хора, който е на първо място в клан честа и... Който елдър може да приема и да киква хора. Който не играе на клан чест, го киквам, защото щом не играе, няма смисъл да е в клана. И така, бай-бай!